Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути, в четвъртък, 5 ноември. Ето какво ще видите в днешното предаване. Болницата в Омуртаг е в критична ситуация. От днес стартира онлайн системата между болниците и спешната помощ в Пловдив. Във Варна пускат нови товарни електрически велосипеди. И това е моментът за картата на България и точките, до които ще стигнем днес. С конкретни сюжети, проблемни и позитивни, разбира се. Нашите репортери ще предават наживо от Разград, Пловдив, Благоевград и Варна. Роман Слушков се включва наживо от Разград, Галена Паскова от Пловдив, Ирина Николова от Благоевград, Даниела Цекова от Варна. Виждате ги, колеги, здравейте! Радвам се да ви видя. И към Разград. Здравей, Мариана, и ние се радваме да те видим. Към Разград, където нападнаха лекар на работното му място. Случаят е от болница Свети Иван Рилски. Доктор Мишел Озиолор, началник на акушеро-гинекологичното отделение, е удрен от агресивен съпруг на бременна пациентка. Включваме на живо Роман Сушков с подробности по случая. Здравей, Романе! Здравейте, успях бързо да се сложа маската. Доктор Мишел Озиолор сега ще ни разкаже какво се случи, докторе, и кога и как. Еми, на втори понеделник бях дежурен нощна смяна и дойде една пациентка от спешен център за консулт. Поканих я да влезе, видях, че е в напреднала бременност и оплакване, снех я на мнезата, болки, стягане, световъртеж и така нататък. Викам, добре, поканих я да се приготви за гинекологичен преглед. И тя ме погледна тъй странно. Вика, ти отдолу ли ще ме гледаш? Викам, аз сега те гледам, ще те прегледам и да видим как е състоянието на бебето, да го задържим ли, как да го задържим в болницата или вкъщи. Не, аз не искам. Отдолу искам да ме гледаш на видеозон. Викам, тук видеозона няма да ни помогне. Трябва да те прегледам отдолу да видя, значи, на какво състояние си. Ама аз нямам болки, защо ще ме гледаш? Както де, нямам болки, имам болки. Отказах и видеозона, тя се подписа, че отказва прегледа и се тръгна. И след секунди ме потърси нейният съпруг и излязох да го видя. И той почна да ругае и да псува, защо не гледа жена ми на видеозон. И опитах да му обяснявам на него, че в случай няма нужда от видеозон и не му се полага видеозон. И тогава той се ядоса още повече. Псува, ругай и тръгвайки, явно се запали още повече и се върна и ноше една чанта, раница или каква е, плътнена чанта и почна да ме удари, да ме налага по дясната буза, лявата буза, извинявайте. Тогава скочиха акушерките да ми защитат, да го отблъскат. Той през тях пак налага 3-4 пъти ме удари тук по лявата част на главата. Тогава успяхме да го отпуснем, да, и замина. И той продължава татък, ще те убия, утре ще дойде да те убия. Ще видиш ти. И това беше. Обадихте ли се на полиция? Как го задържаха? Защото този човек е задържан за 24 часа в полицията и е освободен. Това разбрахме. В прокуратурата и обясних какво е положението. И казаха, стой където си и ние ще дойдем. Дойдоха до зната с следовател, ако беше следствен полицай или нещо, и ме разпитваха мене. И ходих с тях за препознаване, нещо да го препозная. Разбрахме, че при това е човек на зрела възраст, над 40 годишен, така ли е? Да, аз го преди около 40, а после разбрах, че е 46 годишен. Някакъв. Той е такъв дребен, слаб. Добре, как се чувствате? Ще се върнете ли спокойно на работа? Има нужда от вас. Вие сте началник на акушеро-гинекологичния комплекс. Даже работехте по телефона. Да, абсолютно. Аз такива истории. Аз ще кажа нещо, че интелигентен човек не би постъпил по този начин. И не мога да наслагам всички хора под общ знаменател. Не може всеки човек да постъпи по този начин. Аз не съм там да си меря силите с никой. Аз съм там да помагам на хората. А не да си мерим силите, кой може повече да пие.
От 89-та година сте тук и само това работите, акушер гинеколог. Ами нека така да завършим. Истината е, че доктор Озилор не иска да се занимава с този случай. Иска да приключи по-бързо, доколкото разбрах и нападателя е признал вината си. Доктора изобщо няма време да ходи по съдилища. Абсолютно. Да. Добре. Завършваме и с една информация. Информация от днес от директора на болницата в Разград, доктор Гечо Жеков, който каза, че неврологичното отделение е затворено и е превърнато в COVID-отделение. Така леглата са 107. Това са почти към половината от всичките легла в Разградската болница. Положението е под контрол, но е много напрегнато. Хората имат нужда от медицински сестри, имат нужда от доброволци. Това каза доктор Жеков. А ние ще добавим, който може да подаде ръка в този тежък момент. Нека да го направи, а не да нападаме и да нагрубяваме нашите лекари и медицински работници. Добра препоръка, Романе, за което ти благодаря. Общо взето това, което Роман Сушков обрисува, важи и за цялата страна, където могат болниците увеличават броя на леглата в COVID-отделенията си. А в Пловдив въвеждат нова онлайн система за натовареността на COVID-отделенията. Тя ще дава информация за свободните легла и от спешния център ще насочват линейките към болниците, където пациентите могат да бъдат приети без забавяне. Още в 9 сутринта от всичките 21 екипа на Центъра за спешна помощ, които обслужват в Пловдивска област, 15 вече са на адреси. Повечето от повикванията са за хора с COVID симптоми. До няколко минути екипа ще бъде при вас, да ги чакате долу с маска, с ръкавици и да ми кажете апартамента като номер кой е. Смяната на доктор Людмил Димитров все още не знае колко са свободните места в отделенията за пациенти с коронавирус. Сега в 10 часа ще получи информация от оперативния щаб. Къде и какви легла има? Нова програма ще актуализира до минути информацията за приемане и изписване на пациенти. Тези болници, които нямат свободни легла или са само с едно, светят в червено. А които са в зелен цвят, там има повече от две свободни легла. По този начин визуално много лесно се ориентират нашите диспетчери, къде са леглата и могат да насочат съответния екип към съответната болница. Това, което поисках аз от болниците, е да си определят определени лица, които ще имат достъп и своевременно ще въвеждат всяка промяна в данните. Като примерно екипа ми се обади, така и така имаме COVID положителен, нуждае се от хоспитализация, къде да карам, вместо да го лутаме насам-натам, веднага му казвам, караш Света Мина. В COVID-сектора на болница Свети Мина има 30 легла. Там работят петима доброволци и управителят на лечебното заведение, който днес подготвяше персонала за попълване на електронната система. Дежурният лекар в отделението трябва да подаде информация към технически обучено лице, което 24 часа ще бъде на разположение. Те са няколко, разбира се. Не е посетен един човек да покрива 24/7 постоянно. И тези технически лица подават към системата информацията в реално време. А през това време поредно повикване със съмнения за COVID-инфекция вдига на крак екип на спешния център. Отиваме, един човек е положителен, има някакви оплаквания. Ще видим дали сне за болница или не. До дни новия механизъм трябва да заработи пълноценно. Той ще дава информация за 605 легла в COVID-отделенията в Пловдив и региона. Достъп до информационната система ще има и Министерството на здравеопазването. И в Бургас вече действа подобна специална координационна система, онлайн система, която показва свободните легла в COVID-отделенията. Тя е дело на млад IT-специалист, доброволец, който безвъзмездно я предостави на РЗИ и общината. Сега с него ни среща Давид Сукнаров. Годишният Пламен Жеков от Бургас се занимава с програмиране на свободна практика. Основно работи върху системи за онлайн търговия. Апел на един от директорите на Бургаска болница за липсата на информационен портал за свободните COVID легла го амбицира да създаде именно такъв. По принцип не е трудно. Всеки един, който има начални знания в програмирането, може да вземе една готова платформа и просто да я приправи, за да може тя да работи в нужните на здравната система. Как функционира тя? Тя функционира в реално време, т.е. качена е на сървър, който работи денонощно.
има един администратор, който създава акаунтите на самите болници и ги разпраща. Самите болници актуализират своята информация. От таблет, от телефон и от компютър може да се вижда системата в реално време. Системата е предназначена само за медицинските работници. Идеята е парамедиците да научават за свободните COVID легла още докато са в линейката и карат пациенти, а не да се чака с часове пред буферните центрове, откъдето да пренасочат болните с коронавирус. След като направил системата, Пламен я предал в ръцете на общината и здравната инспекция в Бургас. Те започнаха веднага да работят с нея. В момента община Бургас работи с тази система. Има възможност да се включат и другите общини, но системата е предадена на Министерство на здравеопазването. Ако те решат другите общини, могат да се включат. Нямам отзив, т.е. нямам сигнализация за проблеми. Те имат мои контакти. Де факто, ако наистина има някакъв проблем с самата система, очаквам те да ме сигнализират. Пламен казва, че работата с системата е изключително лесна и всеки, който има елементарни компютърни познания, може да борави с нея. Затова и апелира повече болници в страната да се включат. Системният администратор има един панел, в който просто се актуализира свободните COVID легла. Нищо повече. Тоест става бързо, лесно и удобно. Бързо, лесно, удобно. Може и през телефон, може в движение да ги актуализира. Общо взето от всякъде. Младият програмист призовава всеки от нас да спазва мерките, да се пазим взаимно и да уважаваме лекарите, защото без тях не можем да преборим пандемията. Жители на благоевградския квартал Грамада от години настояват за подлез или надлез, който да свързва квартала с останалата част на града. В момента трафикът минава през ЖП Прелез, който забавя и затруднява движението на пешеходци и шофьори. На място често стават пътни инциденти. С повече подробности сега включваме Ирина Николова. Ирина, здравей! Здравейте, ние се намираме точно на мястото, което свързва квартал Грамада и останалата част на Благоевград. Точно тук хората отдавна се надяват, че ще бъде изграден подлез. Мога да ви кажа, че само преди минути, когато беше спусната бариерата, от двете страни толкова много автомобили, около 50, се събраха и изчакваха, за да могат да преминат. А от другата страна се намира голяма търговска верига, хранителен магазин и ЖП гарата. Много от хората преминават необезопасените релси, за да стигнат от квартала към града и обратно. Надеждата им вече е повече от 10-15 години, че тук ще има решение на този проблем. Вижте защо настояват да бъде изграден такъв подлез. Много се бавиме, сутрин особено. Маневри правят, товарни влакове. Трябва да има подлез според мене. Тук си отрепваме само на време. В чакане. А ако има подлез, как ще бъде? По-лесно ли ще бъде движението облегчено? Естествено, да. Минаваш и заминаваш. Не чакаш. По колко пъти на ден минава влак? Мисля, че над 15-20, а отделно от товарните превози, товарните. Изпава движението на населението. Чакаме, ако и влако минава, изчакваш да мине и тогава пресичаш, но е на страх се. Всичко глас пустиня, всичко се стана така. Не направиха, там е толкова нуждащо. Знаеш колко хора са загинали? Много. Трябва да има някаква ограда, дето шума да заглушава. Като минава влака много бучи и много тресе. Има дупки навсякъде, тук включително. Трябва ли да се предприемат мерки? Разбира се, дупки има ли, е лошо за всички. При нас е инженер Евгений Терзиев, заместник кмет по строителството. От него ще разберем, ще се увенчаят ли и кога с успех надеждите на хората, живеещи в Грамада, тук да има подлез. Здравейте! Проектът предвижда изграждането на подлез под железопътния релсов път. И този проект ще реши доста проблеми, свързани с организацията на движението и с безопасността на движението в района около квартал Грамада. Как ще бъде изнесен автомобилния транспорт и железопътния транспорт? Когато започне строителството, автомобилният транспорт ще бъде изнесен посредством другите връзки с другия прелез и път, главен път 1-1 за връзка с град Благоевград. А когато строителството навлезе вече в най-решаващата фаза, железопътният път ще бъде прекъснат. Имаше обществена поръчка, тя беше спечелена от една фирма. Защо обаче общината стопира изграждането? Каква е причината? Причината е нарушение в процедурата за избор на изпълнител.
което принуди общината да прекрати договора, тъй като фирмата, която беше спечелила, не разполагаше с съответната категория за строежи. От тук нататък какво следва? Проведе се нова обществена поръчка, беше избран изпълнител, но има обжалване на един от участниците в процедурата и се чака решението на Комисия за защита на конкуренцията. Може ли да се ангажирате с срокове, кога ще започне строителството или докато не излезе това решение няма как? Строителството ще започне тогава, когато бъде подписан договор с избран изпълнител и приключат всички процедури по обжалването. За момента чакаме да самата процедура по обжалване да приключи. Ще се предвиди ли това, за което настояват хората, да има и пешеходни зони, пешеходни алеи, така че да могат да минават безопасно района? Проекта предвижда да има тротуар за безопасно преминаване на пешеходците, което ще реши проблема с безконтролното пресичане на жп линията. Каква е стойността на този проект и осигурено ли е финансирането? Стойността на проекта е приблизително около 3 милиона лева с ДДС, като община Благоевград участва с около 600 хиляди лева собствени средства, а останалите средства, около 2 милиона и 400 хиляди лева, са от оперативна програма Региони в растеж. Тоест финансирането за момента е осигурено? Да, осигурено е. Само се чака приключване на процедурата по избор на изпълнител. Подписва се договор и започва строителство. Едно от така притесненията на хората, че този участък тук и самият път е изключително тесен. Предвижда ли се разширяване? Разширяване до толкова, колкото позволяват габаритите на сега съществуващия път. Така че пътят ще отговаря на стандарта за градски път, така че не бива да има такива притеснения. Хората се притесняват, освен това, че ще се забави строителството заради всички обжалвания и процедури и така нататък. Виждаме, че е изключително така трудно преминаването заради нарушената асфалтова настилка. Предвижда ли се ремонт, докато започне изграждането на подлеза? Докато започне, не, защото по принцип тези съоръжения са собственост на Национална компания Железопътна инфраструктура и тя би трябвало да има грижата за ремонта и поддръжката на тези съоръжения. Благодаря ви много за това участие. Надяваме се, че така по-бързо ще протекат и ще завършат всички процедури, които текат в момента, така че наистина тук да бъде изграден един подлез. А от общината казаха, че в друг проект може да се включи това, за което настояват хората, за изграждането на шумоизолираща стена по-нататък, малко в далечината тук от мястото, на което ние се намираме, така че да бъде решен проблема с шума от преминаващите влакове. Да, и дано това да стане в оптимални срокове, да не кажа кратки срокове. Така че да е в интерес на хората. Ирина, благодаря ти. Сега към болницата в Омуртаг, което е в критична ситуация. В момента COVID-отделението е препълнено при капацитет 20 легла, настанените болни са 27. Най-голям проблем обаче е недостигът на персонал. Вижте защо. Доктор Димитрова е интернист-ендокринолог. Вече близо месец работи без почивка, защото много от колегите й са болни или отказват да влизат в досег с заразените с коронавирус. Управителят на здравното заведение също е болничен и работата му е поела главната счетоводителка. Постоянно има наплив за приемане, който е невъзможен повече. И то основно заради липсата на персонал. Защото сестрите масово отказват да влизат в COVID-сектора, санитарите също, имаме много болни и лекарите отказват да влизат. Много болен персонал има, сестри, санитари. Ами, трудно. Не се издържа вече, честно казано, чувстваме се изоставени. Смятам, че не е редно другите да отказват и да идват да ни помагат, защото е страшно обидно да се обикалят, а когато влязат в отделението, ни гледат с четири очи какво ще направим за тях. Всеки ден идвам със страх на работа. Значи трябва да си абсолютно безразсъден, за да не те е страх в тази ситуация. Но защо идвам? Значи всеки път, като си тръгвам, виждам как всички ме изпращат с поглед и се чуят дали другата седмица ще дойда пак. И аз идвам. Идвам първо, защото не мога да изоставя колегите си. Второ, идвам, защото не мога да заставя пациентите. И трето, идвам, защото знам, че когато дойда, всички си казват, щом една жена на 51 години с доста заболяване е дошла, значи не е толкова страшно, значи има надежда, значи може да се работи в такава ситуация. Студенти по медицина помагат като доброволци в критичната ситуация.
Разбирам, че хората ги е страх. Мен просто, да кажем, не ме е страх. И аз се реших, понеже вече бях прекарал COVID-19 още лятото юни месец. Знам от родителите ми, че има нужда от помощ, идвам помагам. А аз печеля повече, защото се уча най-вече. Понеже нямаме персонал. Много ще се радвам, ако и други колеги се съгласят да дойдат, студенти или хора, които вече са завършили, но хора, които не ги е страх. Или вече имат изграден имунитет, защото ако те е страх, ти няма да си много полезен. Болницата страда и от недофинансиране. Парите от здравната каса и от министерството не стигат дори за заплати. Само като ще си позволя да дам един пример. За месец септември приходите, които сме получили по тези два стълба, са 245 хиляди, а само фонд работна заплата и осигуровки на персонала за месец септември са 250 хиляди. През последните месеци са се увеличили и разходите за ток и консумативи. В момента не достигат около 80 000 лева, които няма откъде да се осигурят. Болницата оцелява благодарение на средства от общинския бюджет, които тази година са в размер на 320 000. И за да останем свързани в това странно време, в което живеем, използваме социалните медии. Така и ние. Към страницата ни във Фейсбук «България в 60 минути», където освен, че публикуваме забавни и весели снимки от кухнята на предаването, от това, което правят колегите в апаратната в момента, които скролват тази Фейсбук страница, за да може да я видите. Публикуваме също така и репортажите, които сме ви показали и които ще ви покажем в съответния ден. А пък вие можете да добавите вашия принос към нашата Фейсбук страница с сигнали за проблеми, ако имате такива в вашето населено място, с позитивни истории, с вдъхновяващи герои и хора, за които бихме искали да ви разкажем. Това е нашата обратна връзка, информацията, която получаваме от вас за нашето предаване и можем да изпълним желанията ви, като бъдете активни там. Там е и мястото, където показваме снимки от нашата кампания «Храна в кутия», за която след малко ще ви кажем повече. Сега към Варна. Товарни велосипеди ще облекчават трафика във Варна. Те са осигурени на общината по европейски проект. Идеята е карго-колелетата да се наложат като основен превоз за различни доставки. Повече за проекта разказва Даниела Цекова. Товарно колело, променящо града. За първи път не само във Варна, но и в България. Ето сега ще ви покажем едно от тези колелета тук. Виждате, тук има багажник, в който могат да се съберат около 100 кг. И всичко това ще облекчи движението в града. Каква е целта на идеята и на проекта и какви са плюсовете? Сега ще разберем от ръководителя на проекта Младен Иванов. Здравейте! Много интересна инициатива. За първи път виждаме тук такива велосипеди. Каква е целта? Целта най-вече на този европейски проект, финансиран по програма Хоризонт 2020, е да бъде представена алтернатива на доставки по различни търговски обекти за различни видове бизнеси. Това е по инициатива на кмета на община Варна, господин Иван Портник. За по-зелена Варна, знаете, че имаме вече и много електрически автомобили във Варна, зарядни станции за зареждане на автомобили безплатно. Така също в момента се работи по доставката на 60 нови електрически автобуси. Сега, ако се върнем към тези велосипеди, какво и къде ще могат да превозват и кой ще може да ги ползва? Велосипедите ще бъдат предоставени безвъзмездно за период от 10 дни на всеки, който желае да ги тества безвъзмездно, за да може да разбере дали са удобни за неговия бизнес. И нашата идея е да ги популяризираме не само във Варна, а и в страната. За първи път във Варна такива велосипеди. Как може човек след тестовия период, който разбрахме, че е около 10 дни, какви стъпки трябва да направи, за да има такъв велосипед и в кое време ще може да се кара, зимата ще може ли или от пролетта? Как виждате вие нещата? Значи ще започна с това кога може да се кара. И идеята за тези велосипеди стартира от град Копенхаген, Дания, където мисля, че времето всички знаем колко е сурово, така че всичко е въпрос на
свикване и адаптация. И смятам, че тези колелета, макар и в началото да бъде по-трудно, могат да бъдат използвани 4 сезонно. Знаете, че има доста забранени зони във Варна, където е забранен достъпа за автомобили и там логистиката е много трудна. И това би бил един много подходящ начин за зареждане на такива търговски обекти, които са в централната градска част на Варна. Знаете колко е голяма пешеходната зона на Варна, а е разрешено с такъв тип велосипед. Какви са преимуществата на всеки един от тези видове велосипеди? Ами, триколесния, който виждате там в този край, е стабилен при ниски скорости. Може сам да бъде паркиран на произволно място. Има ръчна спирачка. Удобен е за обслужване и товарене. Двуколесните са по-маневрени. Има два модела. Единият с малко по-голяма багажна конструкция, втория с по-малка. Те носят всичките до около 100 кг полезен товар. И какви товари могат да бъдат вътре сложени? Пакети с различни стоки, пощенски пратки, каси с бира, с вино. Могат да се използват в градове, които има развита инфраструктура от велоалеи, но те могат да се движат и по пътищата, тъй като отговарят на изискванията на европейския стандарт 15194 за подобен тип превозни средства. Те не се нуждаят от специални документи за водача, не е необходима за страховка, не се плаща пътен данък. Всичко това са облекчения за бизнеса. Благодаря ви. Ето за финал ще ви покажем отново тези товарни велосипеди и да кажем, че има идеята да бъдат използвани и като транспорт за пощенски услуги. Продължава кампанията ни Храна в кутия, целта на която е да стимулираме родителите да приготвят здравословна храна от къщи за своите деца в училище, а и децата да участват в тази подготовка. Според специалисти има непосредствена връзка между храненето, психологическото състояние и постиженията на учениците в клас. Влияе ли храната и върху поведението на децата? Галена Паскова разказва. Здравейте, намираме се в кабинета на психолога Дорина Ташева. Как храненето влияе на психическото състояние на децата и какво трябва да съдържа кутията за училище, така че детето да се чувства добре и спокойно? Казвам добър ден на госпожа Ташева. Здравейте. Здравейте, много ми е приятно, че сте тук. Всички ние трябва да знаем, че храната изключително много влияе на нашето психическо и физическо здраве. Все повече учени и различни университети правят експерименти по темата и доказват за връзката между храната и нашата психика. Също така последни изследвания на Калифорнийския университет доказват, че увеличаването на агресивността у децата, а и у възрастните, е следствие на така наречената бърза храна, която няма живи елементи. Затова, когато ние решим да изберем истинската храна, дори само цветовете, които виждаме, лекуват. Всеки цвят оказва безкрайно въздействие на нашата психика, а когато приемем тези дози витамини, всичко се променя. Виждате колко красиво може да бъде поднесена храната на едно дете. Тук има приготвена крем-супа от тиква и сладък картоф. Това е една чудесна комбинация, която е много добра за храносмилането и за хормоните и следователно влияе и на нашата психика. Бананът е чудесен при борба с депресия. Той има така голяма хранителна стойност и помага за нашето здраве. Тук имаме различни малки кутии, които можем да приготвим на нашето дете, а и на нас самите в офиса и да изберем качествена храна, която да донесе витамини и елементи не само на физическото ни тяло, но и на психическото. Това тук е хумус, разядка от нахут с моркови, имаме малини, имаме различни сезонни плодове, които можем да похапваме след обед. Прекъсвам ви, за да ви попитам. Тази красива маса, вие за колко време приготвихте и дали това ще бъде възможно за всеки един родител? Защото много деца казват, моите родители са заети, нямат време и затова избираме нездравословно или по-скоро бързите храни в училище. Това причина ли би могло да бъде? Абсолютно не. Това всичко е приготвено за 15 минути.
За мен това е едно оправдание на съвременните хора да не готвят и да ограбят децата си, защото ние точно това правим. Ограбваме децата си, ограбваме тяхното здраве, ограбваме тяхното самочувствие, защото храната е свързана с всичко това. Вие обяснихте само част от нещата, които са тук. Виждаме и сокове, т.е. това би могло да замени любимите им газирани напитки. Но как трябва да се стимулират децата? Изключително красиво аранжирано, това също привлича детския поглед. И не само детския, на всички ни. Психологията на храната е важно да бъде красиво, но е важен и личния пример. Преди всичко родителя трябва да се храни по начина, по който очаква своето дете да избира. Възможно ли е всичко това да се случва всеки ден в училище? Защото пък някои от децата казват, толкова са ни тежки чантите, че няма как това красиво разнообразие от полезни храни да бъде добавено и към това, което носят децата. Разбира се, чантите са изключително тежки, знам от личен опит, но за мен човек, когато има желание, намира и начин. Всичко друго е оправдание. Вие работите с семейства. Какво сочи вашия опит? Дали наистина деца, които консумират такава храна, предложена от техните родители, наистина се чувстват по-добре? Да кажем, че имат по-добре успехи в училище и психологически наистина показват по-добри резултати. Да. Когато децата имат някакво отклонение от стандартното прието нормално поведение, много често само смяната на храна, почвайки да приемат истинска жива храна, това променя проблема и то изчезва. Добре, много ви благодаря. Надявам се, че и ние сме били полезни с това, което разказахме в кабинета на психолога. Виждате, че само 15 минути е нужно време да отделите, за да направите тази не само красива, но и полезна храна за нашите, вашите деца, така че всичко зависи и от нашето отношение. О, Гален, изключително полезна беше. Наистина много ти благодаря за тази красота под формата на храна или храна под формата на красота, не знам как е по-добре да се каже, което показахме на нашите зрители с страхотни идеи. И сега при мен в студиото още някой, който е почитател на здравословното хранене и на принципите на здравословното хранене, и то много така стриктен почитател. Хриси, здравей! Добър ден! Добре дошла. Много се радвам, че Хриси Балинска е тук всеки четвъртък, днес да си говорим обаче за здравословна храна. Макар че виж и това е идея да те поканя да поговорим за това. Можем да го вмъкнем с това какво ще вземем като тръгнем за планина. Примерно за един пикник, много добре облечени, защото е малко вече хладно и влажно за пикник, но все пак. Когато ни оставят повече минути. Да. Събота и неделя, затова си говорим какво ще е времето, за да сме информирани и да можем да вземем адекватно решение за това как да прекараме почивните дни. Започвам с най-добрата новина, че днес е четвъртък, т.е. почивните дни наближават и са съвсем близо. Иначе, ето това е картинката с явленията и температурите за почивните дни. И както напоследък правим и малко разширен уикенд и понеделник. От тук можем да си помислим, че времето ще бъде предимно слънчево, с едни много прилични за началото на ноември температури, съвсем типични и близки до обичайните за сезона. Но каква особеност има? Има такива дни, в които с едно явление не може да се опише времето в цялата страна и тогава се избира това, което е най... преобладаващо. Забранена дума, което ще бъде в повече райони от страната и наистина в много райони, най-вече в планините и в припланинските райони ще преобладава слънчево време, ще бъде и по-топло от типичното за сезона, но ще има и много райони с мъгли. На следващата карта можем да видим всъщност ето какво ни очаква, комбинация от райони с гъсти мъгли и тук дори много по-малко облаци, а повече слънце в планинските райони. Трябва да отбележим, разбира се, че дължината на деня продължава да намалява, така че каквото и да планираме, трябва да се съобразяваме с това с какво време разполагаме. Слънцето изгрява в около 7 часа сутринта и залязва около 17. Вече много кратък е деня. Да не тръгваме на планински поход след 12 на обяд, да не особено ако е по-дълъг, да, за да не се окаже, че се прибираме в 7 часа по тъмно. На практика трябва да съобразяваме времето,
което сме отделили за да стигнем до някъде, трябва да си отделим малко повече за връщане. Това е железен закон в планината. Но каква е причината за това разнообразно време, което ни очаква през почивните дни? На следващата карта ще видим обстановката в момента. Вижда се, че вече почти цяла Европа времето е безоблачно. Това е част от фронталната система, която продължава да се изтегля на югоизток. И всъщност в близките дни целият континент, включително Балканите, включително и нашата страна, ще бъде под влиянието на обширен антициклон, който ще бъде причина за все по-трайни сутрешни мъгли. На следващата карта можем да видим и колко обширен ще бъде той. Ето, наистина обхваща целият континент. Добрата новина е, че задържа валежите в своята периферия, така че валежи в близките дни не ни очакват. На практика няма да има облаци, от които ще вали, но това не означава, че няма да има ниска слоеста облачност в сутрешните часове и райони с гъсти мъгли. И ако се върнем отново към картата с температурите и явленията в... времето, което ни очаква в близките дни, на практика това е една средна максимална температура. В случая обаче температурите ще бъдат в много широки граници. В местата, където ще има повече слънчеви часове в следобедните часове, ще има и стойности около 18, дори 19 градуса. А в местата с трайни мъгли, кои са те? Обичайните, в котловините, в близост до водните басейни, най-гъсти и най-трайни се очаква да бъдат в неделя и в понеделник в Дунавската равнина, по бреговете на река Дунав, по Черноморското ни крайбрежие. И там максималните температури няма да се различават много от сутрешните. Ще бъдат под 10 градуса. Но отново акцента къде можем най-добре да прекараме почивните дни през този уикенд в планините. Слънчевото време е гарантирано. Ще бъде и по-топло от обичайното, почти тихо. Едно чудесно време, за да се възползваме от чистият въздух, да, далече от всички опасности, които дебнат в града. Да, благодаря ти, Хриси. Наистина, какво по-хубаво от това? Слънчево време в планината на чист въздух. Така че възползвайте се наистина. Благодаря ти много отново за прогнозата, която ни даде, а предаването продължава след малко, така че ще се появим отново. Ето ни отново, България в 60 минути продължава с въпрос. Чували ли сте за капанците? Аз лично не бях чувала. Те са етнографска група в села, най-вече около Разград и Търговище. Известни са с изключително мекия си диалект, изпъстрен с причудливи думи, част от които неразбираеми за повечето хора. А разградското село Гецово, откъдето ще включим на живо Роман Сушков сега, има претенциите да е световна столица на киселото мляко. Защо е така, ще ни каже самият Роман Сушков. Здравей отново! Здравейте отново! Започвам с една кратка притча за Гецово. В Гецово, ако невестата, кандидат невестата не може да прави кисело мляко, я връщат на майка й да се научи как се прави кисело мляко и тогава отива при свекъра и при свекървата. За млякото след мъничко, а сега представям ви Николинка Ангелова, която има претенции да е чиста капанка. Поискахте, госпожо Ангелова, да почнем от тази стая с ваши везби. Защо? Защото това са нещата, които изработвам с моите две ръце, с игла и с конец. Ако имаш любов към народното творчество, вкарваш цялата си любов, цялото си мислене, за да създадеш нещо, което ще радва другите. Така, сега насочваме вниманието към последното ваше творение. Тази дълга риза ли трябва да се каже? Това е женска капанска риза. На нея съм пресъздала автентична родова шевица, която е изработена по снимка. Позволете ми сега да разочаровам много мъже. Знаете ли кога капанката е гола? Кога е гола? Капанката е гола, когато е само по риза. Затова... По тази риза? По тази риза. Ами... Представете си за какъв морал все пак става дума. Придвижваме се към другата стая. Аз казвам, че
Целият горен етаж на вашата къща е превърнат в импровизиран музей. Ние отиваме към една стая, където ще видим автентични капански носии. Сега заставаме пред тях. Така, застанете да виждаме. Ето малко думички. Това е... Това е бяла ута. Ута. Престилка. Това е черна престилка. Ако черната престилка е отгоре, това значи, че човека, който я носи, е нежена. Мома. Да, моминска. Друга дума капанска. Това е? Носията двупрестилчена, защото отзад също има престилка, която се казва пищимали. Пищимали. Ами, добре. И задължително да има на главата си китка, която се изработва с вълнени конци. Капанска китка. Капанска Ето китка и вие имате такава. Задължително. Ами да тръгваме към киселото мляко. И най-важният господин, който е ерген, безножо капанец не оди. Но жари ли са капанците? Е, това не го... Ако няма нож и му се наложи да си потърси, да си отсече нещо, няма с какво да се свърши работа. Отиваме към темата кисело мляко. Харцойска носия. Харцойска, не я виждаме сега. Да вървим в стаята, за да видим и стопанина на къщата. Той пожела да бъде с нас. Здравейте, Манол. Манол. Как е? Може ли да прави кисело мляко, госпожа Ангел? Аз за той се ме е взимал. Зад киселото мляко, че може да го прави много хубаво. Добре. Добре. Сега, пристъпваме към... Най-важната част от носиите, това е носия и риза за кърмачка. Обърнете внимание, риза за кърмачка от капанския край. А тук има... А това е връхна дреха джемпър, на която има пришито специално парче плат, когато жената си накърми детето, да бъде пристегната. Това са оригинални неща? Оригинални неща на моите родители и едната част на неговите. Това е също капанска невестинска носия с забунчено илечи. Забунчено? Забунчено. Тя също е пригодена за кърмачка, защото не се знае след колко време ще бъде майка. Хайде сега към млякото, давайте. Само да допълня, че освен мляко, прясно мляко и кисело мляко, на масата има и... Има и курма. Курма, уважаеми зрители, това е... Това е баница, която се прави с подсирено прясно мляко. И без сирене. Без сирене. Пристъпваме набързо към ритуала правене на мляко. Аз бях безкрайно изненадан. Всъщност каква е тайната? Тя е... Тайната е, че... Как се казва това нещо? Млякото, за да стане хубаво, трябва да се налее през ентешия. Какво? През ентешия. Ентешия? Ентешия. Сребърен накет, който се носи на ръката. Ами да опитаме да го направим това нещо сега. Така ли ще направим? Айде да опитам. Ето аз влизам в ролята на асистент. Закваската е? Закваската е кисело мляко, смесено с малко прясно. Прибавяме го към това, което... Какво направихте? Така, както се прави, като се преспива детето. Слагаме млякото. Закваската. Разбъркахме го с дървената лейца. И сега извършвам изключително важно действие. Най-важният момент. Давайте през интишията. Ой, мляко, гецовско мляко. Кой ще те закваси в малкото менче? В малкото менче за малкото унуче. Дали ще я знаята или пък унуката. И двете ги няма, на мене се пада. А тъй. Смятало се, че млякото става хубаво каймаклесто, когато се е налива на тънка струйка. Тогава и трябва да се спази температурата, да не бъде много охладено, някъде 36-38 градуса температурата на тялото. 36-38 градуса? 8 градуса, да. Как го проверява? За колко време се подкваска? Ами, най-малко трябва да стои 2 часа. Сега ще го покрием с... Ромене, температурата как я проверяват? Шкирче. Добре. Как се проверява, пита водещата Мариана Векилска, как се проверява температурата? Температурата се проверява с котренцето. Айде да видим. Като го сложим, котрето трябва да търпи. И точно 36 градуса. Ако е горещо, трябва да се изчака. Сега покриваме млякото с... 36-38 градуса, доколкото аз успявам да схвана. Обаче,
За да не изтива толкова бързо, го закриваме с някакъв вълнен плат. Одялци, каквото има под ръка. Тук е пълно с невероятни тъкани, платове, отдела, везби. Всичко е истинско. Всичко е вълна, памук. И след като мине 2 часа, млякото се отвива и може да се сложи в хладилник, за да се стегне по-хубаво. А за вас специално съм направила мляко, което е в тези 2 гювечета. Та сега малко, не знам, колегите може би ще ни завидят. Мариана, няма да лъжа сега. Истината е, че ние ще опитаме от това мляко. Естествено. Иначе ще обидим домакина. И аз бих опитала на ваше място. Да. Ами ето Манол каза да заповяда. Да... ще ви кажа как става. Аз знам, аз съм правил мляко. Добре. Ама и аз съм правила мляко. А колкото и да не ви се вярва, и аз съм правила мляко. Романе, искаш ли да ти кажа, че знам как се подквасва мляко? Мачите, така има... Само искам да попитам нещо. Понеже веднъж... Не, то между другото не е толкова сложно това, което видяхме. Важно да се улучи температурата наистина и да е хубаво млякото. Много е важно подкваската да е истинска, нали така? Да. Истинска. Ако не е хубава, млякото не се сгъстява, остава такова рядко. От това купешкото малко трудно стават неща. Трудно, има готови закваски, но аз се правя от моето мляко, като се оставям за следващия път за закваска. Добре, ами Мариана, истината е, че чухте част от Капанския говор. Ти каза в началото мек, да. С това се характеризира капанския говор. Обаче капанците са едни горди, свободолюбиви хора. Аз попитах Николинка, може ли всеки да потърси този музей, импровизиран в Гецово? Гецово е буквално на 4-5 км от Разград. И да види тези неща. Събиране толкова години с много любов, те са автентични, много истински. Тя каза, да, защо не? И още съм успяла да запазя булчинската риза на моята свекърва, която е тук подредена, докато невестинските неща, които са обличили, могат да бъдат с по-цветни шевици. Нейната риза е избродирана птичка. Същата шевица има и на ризата на Манол, която е на неговия баща. По това хората са си показвали, че ще бъдат бъдещо семейство, когато имат еднаква бродерия на дрехите. Жив ли още капанския дух? Жив е. И никога не било да умира. Никога не било да умира. Ми дано да има хора след вас, с които да запазят всичко. Надявам това. Се. За сега има желание от младите да се научат да везат, което е много хубаво. Обучаваш ли? Обучавам. Който има желание... Оговаряме се, показвам. Работя с училище Тургенев, с библиотека Боян Пенев в Разград, с чудесно. Читалище Гецово в Гецово. Знам, че имаш и записки на Капанския говор. Ами дай Боже някога да излезе издание за този говор. Еми, започнала съм от единия край да си подреждам нещата, дано да успея да ги събера и да ги издам. Пожелавам ти го. В дома на Николинка и на Манол бяхме. Завиждайте, не оставаме тук. Ще опитаме гецовско кисело мляко, световен шампион на киселото мляко и курма. И курма, баницата с... Как беше? Подсирено мляко. Поздравления за Николинка и Манол за това, че събират тези български красоти и са направени на ръка. Страхотни шевици наистина имаме ние, освен да ги поддържаме и да ги пазим и да ги предаме от поколение на поколение. Най-лесно това ще стане, като ги и носим, защото това е наистина голяма красота да носиш риза с подобна бродерия. Исках, Романа, да те питам, да попиташ Николинка, как, ако искаш да ти е по-кисело млякото, какво трябва да направиш, и ако искаш да ти е по-като сметана и с по-мек вкус, какво трябва да направиш. Че това все не мога да го улуча, като подквасвам мляко. Ами аз ще опитам да попитам. Мариана пита, ако искаш да е по-меко млякото, как трябва да го направиш, ако искаш да е по-гъсто като сметана? Ако искаш да бъде по-гъсто, се вари по-продължително време на тих огън, тогава става по-гъсто. Ако го свариш набързо, тогава не става толкова гъсто.
И аз ще добавя, гетовско кисело мляко може да стане само с мляко, взето тук от района. И задължително на звънчето на кравата се вържи червен конец, за да не бъде урочасана. Същия червен конец се вържи и на менчето, в което заквасвахме млякото, на което пропуснахме да... Да, стига, това е добре, стига да не те е страх от кравата, Мариана. Мен не, може би теб ще те е страх. Романе, благодаря ти за това много интересно включване за капанците. Сега продължаваме с професията таксиметров шофьор. Ще кажете какво странно и толкова неочаквано има в нея. Ами това, че тя отдавна вече не е запазена марка за мъже, преди обаче е било точно така. Предимно мъже са работили. Затова ще ви срещнем с една дама, която е таксиметров шофьор от 20 години. Тя е сменила 4 собствени коли и няколко таксиметрови фирми. Разказват Деси Малинова и операторът Любен Панков. Спаска Алексова е на 66 години, 20 от тях е прекарала зад волана на таксиметровата кола. Въпреки големите разходи и скъпите ремонти, не би сменила професията си. Сама се грижи за поддръжката на автомобила, като педантично проверява всеки детайл и изправността му преди работа. Мога да сменям гума, всичко мога. Да си имам... Да. Какво имаш в багажника? В багажника има крикове, оборудване, принадлежности тук, ето ги, крика, който автоматичен тук, ето го. Слагам го на гумата. Налагало ми се много пъти. Защото това е път и никой не е застрахован от нищо. Всеки момент може да се набуде някой пирон или камък и да ти спука гумата, така че трябва да си я отремонтират. Дезинфекция. Айде. Всички ли клиенти пръскате? Да, всеки качал се клиент го. Веднага се дезинфектира и сяда. Харесва ли ти тази професия? Много ми харесва, защото имам време за всичко. Така си разпределя времето, което нали, мога по всеко време да спра, да си свърша дадена работа или задача, която имам и така по най-бързия начин отметам всички мои въпроси за деня. Спаска разказва, че е еднакво добре приета от мъжете и жените, които са и клиенти. И ви се възхищаваме за вашето, нали, че сте се наели да работите такава трудна работа. Аз им викам, момчета, нищо не е трудно, стига човек да има желание и да го работи с желание. Ако не ти се работи, можеш и да ти кажат да седиш цял ден на един стол, пак няма да ти е интересно. С лекота преминава през малките и тесни улици в Благоевград, като не си позволява да се нервира в трудни и критични ситуации на пътя. Че сега някой младеж е решил, че ще си изпробва колата в града или тем подобни, не. Това нещо не ме вълнува, изключително си гледам пътя. А кога успявате да свършите всички останали домакински задължения, след като слезнете от таксито? Сръчно, бързо, подредено, организирано и така, когато всичко ти е организирано, нали, няма как да не го свършиш и... Защото клиент обади ли ми се по телефон мой, аз веднага оставам манджата и тръгвам. Нема. После ще се върна по някое време да я довърша. Но не, пропускам хората, които са ми гласували доверие и ме търсят непрекъснато да ги остава, че аз сега, например, правя поп, да речеме, че му трябва един час да го готвя. Към клиентите си Спаска подхожда с изключително търпение и внимание и слушва ги, а дори понякога им дава и съвети. В края на работния ви ден, какво? Изключвам работа, изключвам апаратура, почиствам колата, прибирам се и отмарям. За следващия ден да съм готова и бодра. Да отпочне наново следващия ден работа. Казва, че не е важно мъж или жена е зад волана. Важното е да е отговорен и толерантен на пътя. А в свободното си време Спаска обича да се събира с приятелки и да готви. Отскоро тича в парка с най-малкия си внук. И в едно е сигурна, че независимо от ситуацията в момента и пандемията, ще продължи да върши работата си със същия хъс, както досега. Чуден финал на нашето предаване. Такива бяха днешните 60 минути от България. Приятна вечер и бъдете утре в 5 отново с нас.